Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето име. Помилвай ни, благослови ни, Господи, и смили се за нас. Дошли сме да се срещнем с Тебе, с Твоето Слово. Нека Твоето Слово да се печатва дълбоко в сърцата ни. Пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, но да устоим верни до край. Защото за тия, които устоят, има преголеми обещания. Нашето желание тук на земята и във вечността да бъдем с Теб, Господи, и с Твоите свети, и с Твоята църква. Помогни ни, Господи, и опази ни, защото сами не можем да се опазим, ако Ти не ни опази. Разчитаме на Тебе, упованието ни на Тебе, Словото Божие говори, че тия, които уповават на себе си, ще се препънат, ще се отклонат, няма да могат да устоят. А ние желаеме да бъдем като децата, а децата уповават на родителите, не разчитат на себе си. И така и ние уповаваме на Тебе, Душе Святи, на Тебе, Отче Святи, правени, молиме Те, Свята Тройце, благослови ни, ръководи ни, пази ни от лъже учители, от лъже брати, лъже сестри, от атеисти, от еретици, Господи, пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Благослови нас и домовете ни. Молиме Те, Господи, за сестра Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Помилвай, Кристина, развържи от това нечестив дух. Тя е много притеснена сега, когато баба е починала. Ние Те молиме да я освободиш и развържиш от това нечестив дух, който я измъчва. Смили се за нея. Молиме Те и за бащата на майката на Божидар, Ана, която е в болница, болна от сърце. Господи, Ти знаеш, че изхитруваха тук нещо, те двамата, но прости им, и те са човеки, мислеха, че може да се хитрува пред Теб, но не може. И затова ние Те молим и прости греховете на Ана, помилвай я, възстанови сърцето й и цери краката й. Господи, молиме Те, за Димка, благодариме Ти за това, че тя беше на себе си, като отидахме в събота, разговаряхме, молихме се. Насърчена е от това, защото самата тя е желаяла, мислала, никой да дойде да се помоли за нея. И ето Ти ни изпрати да се молиме за нея. Сега Те моля, въпреки прогнозите на лекарите, че диабета пречи да се възстанови, да оздравее раната, Ти направи раната и да оздравее крака и да оздравее, да стъпи на краката си. Та и сина й, а и снаха й да види, да повярват и да се смират пред Теб, защото Ти скърбиш за всяка душа, която се отклонява от Теб. Спаси душата и помилвай я, Господи, и молиме Те за всички уния, които са в утеснение. Молиме Те, Господи, за Милена, вразумия, срещния, доведи я до покаяние. Молиме Те, Господи, за Йорданка, развържи от този дявол, който я мъчи, я тормози, за Тервел, помилвай ги. Господи, смили се за домовете ни, за домовете на християните, да настане мир в домовете на всеки християнски дом. Онзи, който не вярва, мъже или жената, доведи го до покаяние, помогни му да се извести, да се опомни и да повярва. Молиме Те за Петя и цери крака и Господи, и цери окото и Господи. Молиме Те за Йорданка и цери очите и Господи, помилвай я. Смили се за очите и помилвай я, Господи, и слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Йосиф в Израел, смили се за него и цери ръката му и крака му, лявата ръка и левия крак. Помилвай го, развържи го и доведи съпругата му до покаяние. Молиме Те за брат Петър, смили се за него, вдигни го от леглото. Господи, помилвай ни милост за ония, които са далече в чужбина, наши сънародници. Молиме Те за Кръстьо и дома му, молиме Те за Коста и дома му, молиме Те за Николай и дома му. Молиме Те за Никола и дома му. Помилвай тия домове, Господи, и молиме Те за Румяна и нейния дом. Боже, помилвай ги, където и да се бъди с тях. Помагай ми, пази ги, Господи, и молиме Те и за нашата страна България,
Ето вчера се е разтресла цялата земя, три сериозни на различни места по лицето на земята земетресения. Ние те молим, пази страната ни от такива катастрофални земетресения, защото ако в Калифорния през 6-та степен не е загинал нито един човек и няма разрушение, тук ще бъде страшно. Затова те молиме, опази България от катастрофални бедствия и земетресения и наводнения. Благодарим ти за хубавото време, да може да се прибере реколтата. Господи, благодарим ти, слава да бъде на името ти. Господи, ето наближават избори и сега ще започнат едни и други да се оплюват. Вразумявай ги, изобличавай ги, разкривай всички уния, които лъжат по телевизията. Които лъжат народа, разкривай ги, Господи, да се научат да говорят истина. Слава да бъде на името. Действай, Душе, на истината и не оставай нито един, който да не бъде изобличен, когато скалъпа лъжи против своите противници, а те са негови сънародници. Смири се за страната ни, имаме нужда от човеци, които обичат този народ, да управляват този народ. Молиме те за вероучение. Господи, наистина не виждаме как може да стане по-човешки, но за Тебе е толкова лесно да издадеш заповед от небесата и вероучение в България ще има. Слава да бъде на името Ти! Халилуя! Господи, слава да бъде на името Ти! Ти ни учиш да бъдеме търпеливи и много търпеливи. Амин. Молиме Те, благослови нашето събрание, благослови хвалението ни. Ето ние се присъединяваме към Твоя пророк Давид, който призовава да хвалим Господа. И ето ние ще хвалиме и дай ни Господи благодат за хваление. Дай ни благодат за молитва, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат за говорене и за слушане. Господи, изповядваме, без Тебе нищо не можем да сторим. Ние знаем, че има хора, които искат да бъдат на това събрание. Но по една или друга причина не могат. Едни са на работа, други са по болничните легла, по болниците, по домовете. Там, където са, докосни ги, Господи, помилвай. Молиме Те за сестра Марта и за нейния внук Николай. Подари спасително покаяние на Николай. Развържи го от блудническите демони и бесове, които го разпъват. Господи, вразуми го и помилвай го, но и сили му дай, защото сам не може да се справи. Смили се за Стамен, смили се за Ивана, смили се за всички други, които минават през различни изпитания. Господи, помилвай ни, с нас и в нас остани Душе Святи и ръководи ни. Нека това събрание да се ръководи директно от Теб. Благодариме Ти, молиме Ти за небесна телевизия, за откровение, видение, пророчество, както на Тебе е угодно, поклон на името Ти. Амин. Амин. Да, Йосиф Пушек, да? Вулкан, той е вулкан, дето исландския, дето е гръмно. Само Пушек се вижда от като небето, иначе е син наоколо. За бедствието, така ли? А пък за Николай на Марта виждам едно малко момченте кара ком, ама голям ком. Не е пони. Яти го, не го кара, го яд. 653. Колко? 653. 653. 653. 653. Кой направил цветята, така ли? А сега кой ще ни даде то? Айде да е една от двете, другите. Тя...
такой сроти таги пои, коим даде мир изма такой гискратки украси, коим даде мир изма такой гискратки украси. Ой, на птички те крылата дал, далеко долетят. Ой, на очаги гнездата в чумата да си строят. Ой, на очаги гнезда та в чумата да си строят. Мравчица такой научи да си скатува жице. И пчелата мед да смучи от красивото цвете. И пчелата мед да смучи от красивото цвете. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си нареди. Птичката да хвърка може, че крила си дарил. Птичката да хвърка може, че крилца си дарил. Ти направи небесата, денят ясен и нощта. Тебе славят на земята и най-малките неща. Тебе славят на земята и най-малките неща. Има и некоя и друга мелодия. Нали? Знаете ли? А? Я, делите. И летнет ята, кой носит они хори. И Павле, намолил съм. Ще те молим за тебе и за сестра ти, ай. Кой на птичките крилата да лекода летят, кой научи ги гнездата шумата да си строят, кой научи ги гнездата шумата да си строят. Мравчица такой научи да си скатува жице, и пчелата мед да смучи от красивото цвете. И пчелата мед да смучи от красивото цвете. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си наредил.
tada klanka može, čekre otaci darijo. Ptička tada klanka može, čekre otaci darijo. Ti napravi nebesa ta, denja ti jaseni nošta, tebe slavjat na zemljata, sina i mati te nešta, tebe slavjat na zemljata, sina i mati te nešta. Предложете една песен. Предишната, 652. Кой е предишна? 652. Кой Бог? Един път пет. Шест, шест, пет. Бута, да, да, я за...
to pobeda dava toj, dava toju života, dava i pobeda ta, to što nemu se nadej, sigurno šte uspej. Ах, колко злато е да си сина небесния баща, о ми да бъдеш в кръста на Господа Христа. Христос, Спасител наша на аз Него съм Той. Победа върху сатана и слава дава Той. Дава Той нам силата, дава и победата, то, що не се надей, вечно ще живей. Ах, колко сладко е да си сина небесния баща, о ми да бъдеш в кръвта на Господа Христа. 18 глава според Евангелието от Лука. Каза им и една притча за това как трябва всякога да се молят и да не падат духом, казвайки. Някой си град имаше един съдя, който от Бога не се боеше от човеци и човечка не зачиташе. В същия град имаше и една вдовица, която идваше при него и му казваше: «Отдай ми правото спрямо противника ми». Но той за известно време не искаше. А после си каза: «При все, че от Бога не се боя и човека не зачитам, пак, понеже тая вдовица ми досажда, ще й отдам правото да не би да ме измори с безкрайното си дохождане». И Господ рече: «Слушайте какво казва неправедният съдя. Та Бог ли няма да отдаде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях? Казвам ви, че ще им отдаде правото скоро. Обаче кога дойде човешкия син, ще намери ли вяра на земята?» И на някои, които се оповаваха на себе си, че са праведни и презираха другите, каза и тази притча. Двама души влязоха в храма да се помолят, единия фарисей, а другия бирник. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така: «Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедни, прелюбодейци, особено не като този бирник. Постят ваш в седмицата, давам десятък от всичко, което придобия», а бирникът, като стоеше издалеч, не искаше дори очите си да повдигне към небето, но удръше се в гърди и казваше: «Боже, бъди милостив към мене грешника». Казвам ви, че той е слезе от дома си оправдан, а не онзи, защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Донесоха още при него младенците си, за да се докосне до тях, а учениците, като видяха, ги смъмриха. Но Исус ги повика и рече: «Оставете дечицата да дойдат при мен и не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Истина ви казвам, който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него». И някой си началник го попита, казвайки: «Благи учителю, какво да сторя, за да наследя вечен живот?» А той му рече: «Защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог.
Знаеш заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже свидетелства и почитай баща си и майка си. А той каза, всичко това съм опазил от младостта си. Исус, като го чу, каза му, едно още не ти достига. Продай всичко, каквото имаш и раздай на сиромасите и ще имаш съкровище на небето. Ела и ме следвай. Но той като чу това, наскърби се много, защото беше твърде богат. Исус като го видя, каза, колко мъчно ще влезат в Божието царство онези, които имат богатство. Защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. А онези, които чуха това, рекоха тогава, кой може да спаси? А той каза, невъзможното за човека, за Бога е възможно. А Петър рече, ето ние оставихме своето и те последвахме, а той им рече, истина ми казвам, няма никой, който да е оставил къща или жена, или брат, или родители, или чада, заради Божието царство, който да не получи многократно повече в сегашно време, а и в идещия свят живот вечен. И като взе 12-те при себе си рече им, ето, възлизам в Йерусалим и ще се изпълни за човешкия син всичко, което е писано чрез пророците, защото ще бъде предаден на езичниците, които ще се поругаят над него и безсрамно ще го оскърбят и ще го заплюят. И като го бият, ще го убият и на третия ден ще възкръсне. Но те не разбираха нищо от това и смисълът на тези думи бе скрит за тях. И не разбираха това, което се казваш. И когато той се приближаваше до Ерихон, един слепец седеше край пътя да проси. И като чу, че минава народ, попита какво е това и казаха му, че Исуса Назарянинът минава. Тогава той извика, казва, Исус е сина Давидов, смили се над мене. А тези, които вървяха отпред го смъмриха, за да мълкне, но той още повече викаше, Сине Давидов, смени се над мене. И тъй Исус се спря и заповяда да му го доведат. И като се приближи, попита го, какво искаш да ти сторя? А той каза, Господи, да прогледна. И Исус му рече, прогледни, твоята вяра ти цари. И той веднага прогледна и тръгна след него, като славеше Бога. И всичките люди, като видяха това, въздадоха хвала на Бога. Амин! Амин. Така, може да седнете. И така... В този пасаж Господ ни насърчава да не се уморяваме, да просиме и да искаме от Бога, но трябва да знаем и какво искаме, понекога. Марко е прибавил нали, историята с Заведевите синове точно за тия моменти, за молитвата. Дойдоха там двамата брата, кажи един да седне отляво, другия отдясно. Какво им каза Исус? Не знаете какво искат. Ако това искат, и ден и нощен да се молят, няма как да стане. Защото да седне отляво и отдясно е дадено на тия, когото, на които е приготвен. Знаете ли кой е отляво на Исус? Бог Отец! Един от тия апостоли иска да изместят Бог Отец, той да седне до Исус. Нема как да стане. Затова трябва да искаме и да вярваме, но да внимаваме какво искаме. Първо трябва да искаме да се доближим до Исус. Да искаме да ни даде да влезнем в Божието царство или то пък да влезнем в нас, което е мир, радост в Духа Святаго, присъствието на Святия Дух. Останалото ще ни се прибави. За съжаление, ние викаме, искаме, но искаме първо материалните неща и после тия работи да станат. Не може, Господ е дал реда. Искайте първо Божието царство. Хвалете Бога. Търсете Бога. А тия останалните неща, разбира се, че
ще станат. Сега не мога казва като Авраам, една сестра ми се обади днеска, да кажа, ето дъщеря ми, ето сина ми, Господи, не мога. Защо не можеш те? Какво ще направи Бог с сина ти и с дъщеря ти, ако им ги подариш? Има един такъв случай, съм чел, за едно дете, което било тежко болно, лекарите казали, до тук сме, не можем нищо да помогнем. Тази болест е неизлечима. Детето ви ще живее сигурно часове или дни най-много. И тя извикала пастира там, църковните презвитери, да го помажат. И пастира казал, кажи сега, Господи, това дете, което ти ми даде, аз ти го дам, направи с него, което искаш. Тя казал, не! Абе, кажи, не бой се, бе. Аз ти го подарявам, направи с него, което искаш. Не! И казва, цела нощ се борихме с тая майка и накрая тя се измори и каза, Господи, ето детето, което ти ми даде, аз ти го подарявам, направи с него, което искаш. Детето отвори очи и каза, мамо, гладен съм. Това ще направи Господ, ама ние не имаме доверие. Когато донесаха детето на Томи, то се роди с аномалия между тънките и тези дебели червя, няма връзка. С порок на сърцето, с хидроцефалия, вода в мозък. И професор Темишлиев казал, това дете ще живее най-много 9 дена. То не може да яде, не може нищо. И той казал, ами добре, изпишете го, да си го занесеме дома. Ма как дома, просто вие нямате нито там апаратура, нищо, то ще умре. Еми дали ще умре при вас или при нас, какво значение? Но в това време майката сънува сън, Добринка. Кръстете детето и то ще бъде изцелено. Знаете, че евангелските богослови са против кръщаването на деца. И те го взимат, занасят го на Петър Берон там, Томи е евангелски пастир, нали? Божият църква проповядва, но се покорява на откровение. И оттам го носят на дружба, то беше сиво, е така сиво, като това, почернело, като земя. И аз го попитах, Томи, можеш ли да кажеш тия думи? Господи, това дете, което ти ни даде, но Господ беше казал на майката, детето да бъде кръстено Самуил. И те погледнали какво значи Самуил. Изпросен от Бога. И това ги насърчава, че молитвите ще станат причина Самуил да живее. Мога! И аз го вземах, молихме се за това детенце, беше почерняло. И изведнъж това дете, което не е пило нито вода, нито е млеко, майчино е глътнало, и изведнъж почва да повръща. И лекарите се чудят, отиват, а ме казват, какво повръща това дете? А то повръща водата, която е в главата му и че излиза от това. И майка му, една жена, и предлага там некъв чай. Нали, за малки бебета имало некъв чай. И Самуил почва да пие чайчето, започва да яде и сега е мъж на сигурно 18-20 години. Жив и здрав. Жив и здрав. Правото ни, кое е нашето право? Кое е нашето право? Нашето право като християни е да бъдеме чада на Бога. Сатана може да ни обвинява. Ти си грешник, ти си грешница, къде си тръгнал? Къде сте тръгнали? Ние имаме това право да бъдеме деца на Бога и с право ние го наричаме наш отец и се молиме, Отче наш, който си на небесата, да, той е нашия небесен отец. Когато дявола се опита да ни лъже, му казваме, махай се, Сатана, Господ е умрял за мен. И когато имаме изпитания и проблеми и ни атакува дявола, тук трябва да викаме, Господи, отдай ми правото на дъщеря и на син и го махни, той е моят противник. Разреши правото ми.
И тоа е сега земја, земја, вижте какво казва Исус тоа, не го е страх ни од Бога, ни го е срам од човеците, и воздаден. Та Господ ни нема да воздаде на своите си, които викат към Него денем и нощта. Най-различни начини дявола атакува хората. По-най-различни. Едни материално ги тормози, други ги тормози с родители, други в работата от началници, други ги от снахи, други от свекърви, други използва най-близките родини да ни тормози и ние трябва да викаме Господи, въздай ми право. Правото на Божие чадо. И Той ще отговори, защото Исус го казва, но какво трябва да има? Вяра. Трябва да има вяра. Че е така. Аз съм и казвал, нали, дойде Иван Томасян от Шумен, обладан като гадаринеца, жена му вика, гонат го духовете, бесовете по лозята и се прибира целия вране, цапан, пъвкалват. И като започнахме да се молиме, духът не го казва. Ти ли ще ме гониш, бе? Ти си от нашите. А сега ще видим и кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Светия Дух. А вашите са Сатана, Антихрист и Лъжепророк. В името на Моя Небесен Отец и вече нямаше време да продължа Моя Господ и Спасител, изкреща и вика, ааа, не ме мъчи, не ме мъчи. Но трябва да го вярваме това. Ако не го вярваме, няма да стане. Нали, има няколко... И след като беше развързан и освободен Иван Томасян, ние с Томи отидахме в Шумен и там един пастир каза, брате, те ми писаха писмо за това, че Иван е освободен. Ами вика, ние се молихме, заградихме го пастирите, вика, и духа в него вика, абе ще излеза от Ивана, ама ще влеза във вас. И ние се оплашихме, вика, и какво да правим? Ма как ще влезе във вас, бе? Ма той нема право. Как ще влезе във вас? Ето го правото на християнина. И Сатана е лъжец. Сатана е лъжец. Бразла там ми казва. В Нови хан, моля ви си един обладан, един брат Станай, вика, в името на Исус излез от него. Обаче духът в него казва, ще излеза, ама ще влеза в тебе. И той си се навика по срама. Ама и той се смее. И викам, брат Златане, Сатана излъгал и него и тебе. Е, как ме излъгал? Ама как ще влезе в него, бе? Вие Божи синове ли сте? Какви сте вие Божи синове? Дяволите да влизат във вас. Немат власт над вас. Изисквайте си правото. Същото имате право над децата си. Дявола нема вас над синът и над дъщерята. Махай се от детето ми. На Васил Волков, дето идва тук, нали, един път даже е пропадал вторник. Майка му, той беше нападнат някакъв нечист дух и майка му като грабнала Васил и го така с главата в корема го ударял и каза, Сатана, това дете е мое. Вън! Той изпищал и освободен. Майка му. Вън от Васил. Искайте си правото. Искайте си правото. Имаме право също така и за материалните неща, за наследството. Всеки да влезе в наследството. В наследството си да влезне на баща си, на майка си и така нататък. Вие знаете, че сега правят далавери. Ама тук нема документи, там нема документи и министъра на финансите каза, ако имате документ от турско робство, тапия, че това место е ваше, важи. Важи. Защото на мен ми каза, а, имаш документ, ама 47-ма година. 47-ма година. И се наложи, нали, да намерихме други документи. Както и да е. Но влезте в наследството си. Търсете си наследството. Имате право. Искайте си го. Искайте си го. Най-важно нашето наследство е небесното. Небесното наследство. Господи, въздай ми правото над моя противник, който ме тормози, който ме мъчи, който ме
удреа, който ми е докарал разни страдания, болести, но той тук казва, че среди страдания, нали пак ще получиме тия благословения, които той ни е обещал. И така търсете правото си и викайте към Бога: Господи, имам право да бъда Твой син на основание на Божието Слово. Твоя син е казал: който вярва в мен и ползи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Сега дявол ме мъчи и казва: ти си осъден, ти си сгрешил, ти си еди какво си. Въздай ми правото, Господи, и го смамри това, който ме разиграва и ме измъчва. По-натам Спасителят говори за това, кои хора ще бъдат благословени и чии грехове ще си отидат, и кога ще отидат простени, кога? Когато се смират пред Бога. Когато кажат истината: грешен съм. Грешен съм. Когато човек каже, че не е съгрешил, няма да бъде. Защото лъже. Защото няма човек, който да е живял на тази земя, никак да не е съгрешил. Който ще да е той? Който ще да е. И тук става бъркотията. Дявола ни обвинява: ами ти за къв се мисля, бе? Ти еди, какво си направи? Ами направи го, но Исус е платил за този грех. Направи го, да, сгреших, но Господ, Господ е платил за греха ми. И така влезнаха двамата и единия се молеше, фарисей, и казва: благодаря ти, Господи, че не съм като другите човеци, грабители, крадци, разбойници, не правя както и ние го говорим, прелюбодейци, особено пък като той е бирник, той е митър или бирник. Постят два пъти в седмицата. Сега има хора православни, които постят сряда и петък. Нема нищо лошо. Обаче, ако те мислят, че благодарение на тия пости, сряда и петък са много праведни, ето тук Господ казва, че въпреки, че пости, сряда и петък, нищо не се получава. Нали? Другия пък казва: давам точно десятък. Еми даваш, ето и той даваше десятък. Даваше десятък и Господ казва, че не си отидел правда. Ем постеше два пъти в себе, ем редовно даваше десятък и пак не си отидел. Защо? Защото се сравняваше с другите хора и се големееше, и другите ги презираше. И другите ги презираше. А Господ скърби за всяка човешка душа, за всяка душичка. И какво правеше бирника? Удърше: Господи, прости ми на мене грешника. Грешник ли е той? Разбира се. Какво са правили бирниците? Те са изкупували данъците от народа и след това са взимали колкото може повече да ограбят народа. Нали, взимали са, както и сега има грабители, и ние го виждаме, че от лево, от десно, от всекъде гледат ограбят да те завъртат. И то е явно, но Господ е докоснал този бирник. И той е дошъл в храма. И е започнал да се моли. И Святия Дух е започнал да му говори, съвестта да го боли и да каже: ей, грабител, крадецо, къде си тръгнал, пътуваш за ада? Дай Боже, такива бирници и грабители да дойдат в храмовете в България и да се ударат гърдите и да кажат: до тук стига сме грабили от този народ. Стига сме грабили. Господи, помилвай ни. И Бог ще ги помилва. Ние обаче ще ги осъдим, ще кажа: тоя ли бе, тоя бизнесмен, он е лекъв си, тоя полицай, он е войнен, тоя комунист, тоя не знам генерал, еди, той Господ няма да им обърне внимание. Ще им обърне внимание. Ще им обърне внимание, защото Господ иска всеки човешка душа да се спаси. Малък, голям, дали в събота ви казах за бащата на Елия. Полковник от Държавна сигурност. Вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че е роден от Дева Мария. Вярвам, че е умрял на Голгота на кръста. Вярвам, че е възкръснал. Това го спасел. Полковник, генерал, какъв ще е да? Ако го вярва и ако го изповяда, защо? Има такова обещание. Който повярва, че Исус е Син Божий и изповяда, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спаси.
Това го спасява, нищо друго. И тия хора се спасяват. Докато от други, като фарисеите, десятъци дават, дарения дават, не знам какво правят. Манастири строят, църкви строят, само и само да им се простат греховете. Не се простава това грехове. Това ще имат награда на небесата, но ако не вярват, че Исус е възкръснал, няма как да стане. Нали, аз сънувах сън, че се намирам в ада. И там беха ми показани отделни, огромни помещения, такива като на панаирните палати, пълни с души, те като сенки. И нали, на едно место са информатори, на други са доносници, на друго место са пък. И питам това, който ме води, тука кои са? Тука са затворени ония, които са завършили богословски факултети, духовни академии, семинари, но не са повярвали, че Исус е възкръснал. Ако не вярваме, че Исус е възкръснал, казва апостол Павел, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Ако ние не вярваме, че Исус е възкръснал, а си ходиме на църква, пееме си песни, четеме си Словото, нали, и така нататък, но ако не повярваме, че Исус е възкръснал, ще намеря ли вяра като дойда? Каква вяра? Че Исус е възкръснал. Това е вярата, която ние трябва да... И сега разни богослови. Нема нужда от възкресение, нали, тялото отива в земята, духа, нали, е при Бога, душата е при Бога, другите там по адвентисти, няма душа, човека спи и така нататък. Къде спи? Как спи? Как спи, когато червите са го изяли долу в земята? Как ще спи? И така, различни учители. Възкресение как? Така, както Исус е възкръснал. Какво тяло? Като Неговото тяло. Елате и вижте, дух няма, кости и плът. Аз имам. Пипни. Томо, сложи си пръста тук. Пипни. Такова тяло ще възкръснеме всички ние. Разбира се, в съвършено тяло. В съвършено тяло. Ако стоим до края, ако вярваме. Ако не вярваме, няма да стане. И така, оправдава се той, който се смирява пред Бог и казва: вярно е, виновен съм, Господи, грешник съм, моля ти се, прости ми, прости ми. И Господ прощава и дава увереност, че прощава. Как трябва да се държиме? Като децата. Като децата. Какво правят децата? Вярват, уповават. Децата може, бащите и майките нещо да ги залъжат, те пак вярват. Не, това не значи, че Бог ни лъже. Но аз знам, че съм виждал, нали, като отида некъде на гости, детето играе и бабата вика, сега ще го залъжа нещо. И почва да го залъгва нещо там. А сега да видиш, е тук, нали, това, това. И то гледа там, тя му разказва някаква приказка, някаква история и той, айде, заспи. Като децата. Когато ние се грешиме, когато децата се грешат и се нацапат, какво правят? Какво правят? Не съм виновен. Или идват при баща си, при майка си, при баща си под такова, че бащата може да го напердачи, но майката милостива. Нали? Къде си ходил, що се нацапал? Но Господ не е такъв. Защо мислиме, че не е такъв? Но случай е с блудния син. Господ не му каза, бе, къде си ходил, бе, къде си скитал, бе, ей, прегърна го, целуна го. И така трябва да станем и ние като децата да приеме с доверие, с доверие. Богатия управник Марко и Матея казват, че това бил един богат младеж. Един богат, той може да е бил младеж и пак да е бил управник. Какво да направя, да наследя вечен живот? Пази заповедите. Опазил съм. Добре. Но има нещо, което не ти достига. И какво е това нещо? Втората заповед, не си прави кумир. И той беше си направил един кумир.
богатството. Пише в Библијата, ако на некого се падне наследство или богатство, не прилепявај срцето си към него. Защото богати хора може да имат, може да имат дядо богат или прадядо или некои, тоа е човек да влезне в това наследство или па много се труди. Ето сега има хора, които се трудят толкова години, постеят земите, намериха се хора инициативни, вземаха трактори, орат, сеят, рискуват, едни садат слънчоглед, други жито, други картопи, почнаха да произвеждат и ще забогатеят тия хора. Но да не прилепяват сърцето си към богатството. Толкова по толкова, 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 толкова и само да гледат в богатството. И понеже Исус знае, че там е сърцето му, понеже е много богат, му каза. Той не казва на всички човеци, раздайте се сега имота и тръгвайте след мене, а на него му каза. Иди продай все, що имаш, раздай на сиромасите и дойде да ме следваш. От той се наскърби и си отиде. Защо? Защото не можеше да се раздели с богатство. Всеко нещо, с което не можем е да се разделим, ние идваме. Всеко нещо. Има хора, които, нали, некъв предмет им каза, изфърли го това, не, не го пипай, това ми е спомен от младените. Ами спомен ти е, ама щом не можеш да се разделиш с него, тоя спомен ти е станал идол. Нещо, от което не можем да се разделим. А вижте какво направи Бог с Аврам. Поиска от него да се раздели, той е очакван син. Той нямаше син. На 100 години му се роди и сега вика, принеси ми го в жертва. И той какво направи? Ето го. Господ ще си промисли, сине. Разбира се, Господ го спря. И тук, колко мъчно ще влезат в Божието царство онези, които имат много богатство. Защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Но ние ще видим другата глава, може би. Да, другата, следващата глава. Господ ще ни покаже как богат човек може да влезе в Небесното царство. И това беше Захей. Как? Половината от имота си давам на сиромасите, каквото съм вземал несправедливо, връщам го 4 кратно. Връщам го. Който е вземал една овца, трябва да върне 4 овци, така е по закона. Ако е откраднал вол, трябва да върне 4 вола. Ако е откраднал една лека кола, трябва да върне 4 леки коли. И ако този закон действа в България, няма да има кражба на коли. Защото като го впадат, ще кажат, али вършли 4 коли сега на собствено. Ако този закон действа тук в България. И тогава апостолите казаха, ами ако е така, тогава кой може да се спаси? А той каза, невъзможното за човеците, за Бога е възможно. А Марко и Матея казват, за човеците това е невъзможно. Тогава кой може да спаси? За човеците това е невъзможно. Какво значи? По никакъв начин човек сам не може да спаси. Невъзможно. Всеки човек има нужда от спасител. Мюсюлманин, християнин, будист, комунист, атеист има нужда от спасител. Нищо не, ама той е добър, ама може да е добър, ама без Бога нищо не може да стори. И затова там те казват, за човеците това е невъзможно. Но за Бога е възможно, защото за Бога всичко е възможно. И по-натам, другата глава, ще видим следващия път как е възможно. Като повярва Захей, и се смири, ние не знаеме, защото ние сега говорим, ама пише ли го в Библията? От черницата до къщи на Захей, Исус и Захей са си говорили, ама тук не го пише какво са говорили. А Исус може да му каже, Захей, ти помниш ли там, къде на една вдовица дигна данъка и ограби, на едно сираче му взема данъка,
Помниш ти? И той явно е бил изобличен. Всичко ще върна четирикратно. Ще върна. Но това го прави и Святия Дух. Това го прави и нашата съвест. Когато ние се покаяме, Господ може да ни подскаже. Там, открадна. На мен, когато почнах да се моля и започнах да ми, като на филмова лента, аз съм откраднал на времето, от Вуйчо ми беше кръчмар и гледах къде слага парите, там в едно чекмедже. И през зимата един младеж там имаше кънки и викам, трябва да си купа кънки, само това ли се пръзаря с кънки. И аз искам да имам кънки, искам от родителите, какви кънки, ами рубай тук кънки, ще си чупиш някой крак или някой. Нема кънки. Обаче се промахнах там, взимах 1000 лева, тогава имаше едни банкноти, бонове по 1000 лева. И попитах там родителите на майката на Иван, колко струват кънките, продавате ли ги дах. Еми 1000 лева. Тя казала 1000, защото съм много. Като мисли, че няма да намеря 1000 лева, и аз ги откранах, отидах, занесе ги. Вземах кънките и почнах да си се пързалям и да ги крия. Ма днеска утре, днеска утре и те ги разкрия. Откъде взема тия кънки? Казвай! Който да ми даде ми ги, Иван ми ги подари. Ма как си ги подари кънки, бе? За онова време кънки, по онова време, нали? Пързарахме се с конски кокали. Отива при родителите. Абе, вие сте подарили на нашия син кънки. А, не сме му подарили, той си ги плати. Откъде взема пари, бе? От чекмеджето на Вуйчо. Ония хора върнаха 1000 лева, нали, кънките беха върнати, но когато коленичих, Господи, откраднах един бон, 1000 лева от Вуйчо. Веднага Святия Дух ми припомня, това открадна. Ето това другото не е твое. Еди какво си. Върни го обратно. Опазил ме Господ, нали, работил съм по заводите, имал съм много възможности да открадна нещо. Никога не съм имал желание чуждо нещо да влезне в дома ми. И затова ви казвам, че ми се счупиха от градушката три прозор, пукнати са само. Но когато си правих балкона, казах на моите братовчеди, аз имах 26 души първи братовчеди. Баща ми 9 души, майка ми 7. И донесоха ми братовчедите винкел такъв, 2 на 2 ли е колко там. Ето ти винкел за... И качиха го даже горе с едни въжета, ето ти винкел, колко струва? Абе не питай бе! Абе колко струва бе? Ама не питай бе, човек бе, прави си балкона. Това винкел не е мой. Дошъл от некъде, ето не трябва. И сега го плащам с чупените стъкла. Нали, че трябва да си го плата. И затова казвам, не внасяйте крадени неща от домовете си. Защо? Ами защото Бог още по времето на пророк Захария казва, какво вижда сине човешки, свитък да хвърчи. Какъв е това свитък? Проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поведе него и камъните му, и камъните му, и дърветата му, и аз прибавям, и прозорците му. То ще му потроши и прозорците. Затова става. За човеците е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. И апостол Петър пита, ето ние оставихме всичко, какво ще получим? Ще получите още в този живот повече от братя, повече от имот, но в идещия век вечен живот. Ето това е крайната цел на християните, да получим вечен живот. Какво представя земния живот? 70, 80, айде 100 години, а после смърт. И сме до там. А вечен живот, нали аз съм го изживял, казвам го това, макар че едни вярват, други не вярват, но аз съм дължен да кажа, аз съм го изживял, смъртта нищо не представлява. Смъртта представлява една промяна.
Един миг, за един миг се оказваш във въздух. Едно, ха! И край, и си във въздух. И ето е промяна. И тази смърт не е страшна. Е, може да те убият, да кажем, нали, да ти отрежда главата, или както сега това е, хората много са оплашени, нали, за този американски журналист, че са му отрезали главата. Обаче аз вярвам, че този човек е при Бога. Ако е бил християнин, защото според думите на родителите му, той е бил християнин и те се гордеят с него, че той, нали, не се е огънал, не си е сменил вярата. И 80 души там, от какво племе беха в Сирия, християни, до един са ги избили, са ги изклали, нито един не се е огънал и не е станал мюсюлман. Тие хора ще светят небето. За един миг заминава. Дали ще е с куршум, дали ще е с да му режат главата, колко време? Ще му режат главата, за 5 минути е издъхнал. Или за 2 минути, айде, за половин час. И както има там някакъв монах, дошла една в Египет, не си спомням дали не беше свети Василий или това свети Антоний. И ти се влича пред него и той казва, чакай малко, да наклада един огън. Наклал един огън и влезал в огън. Какво правиш? Половин час ще гора и ще изгора. А да гора цяла вечност? А да гора цяла вечност? Така е, половин час, един час и после отлиташ в небето. След това евангелиста ни разказва, а преди това да кажем за това, което Исус извика апостолите настрани и им разказа какво ще му се случи. Ще бъде предаден на езичници, които ще се ругаят с него, ще го заплюват, ще го бият и ще го убият. Но на третия ден ще възкръсне. Но те нищо не разбраха от това, което им говори. За тях сега за нас е ясно, защото ние го знаем. Нали, и децата го знаят, ама за тях тогава не е било ясно. Не е било ясно за какво става дума. И те нищо не разбраха от това, че когато го видяха, после си спомниха, че ето така беше им говорил. И той им припомни, не ви ли говорих, че всичко, което са писали пророците за мене, ще се изпълни. Около 300 пророчества има за Спасителя, които са изпълнени и има още, които има да се изпълнат. И това още е неговото второ идване и възкресението на мъртвите. И то ще се изпълни. Когато наближиха Ерихон, един слепец седял на път и просил. И като чул, че минава народа, той се развикал. Исус е сина на Назарянина. Сине Давидов, Исус е Назарянин, Исус е Сине Давидов, смири се над мене. Когато му казват, че минава Исус Назарянин. Те го смъмрали, първите отпред го смъмрали, но той още по-силно вика. Исус е Сине Давидов, смири се над мене. Евангелист Марко пише, че това този слаб човек е бил Тимеевия син Бартимей. И ние имаме такава песен, в която прославяме Бога за това, че е възкресил Бартимей. Исус казва, доведете го, и тогава той тича при него. Исус го пита, какво искаш да ти сторя? И той каза, Господи, да прогледам. Има ли вяра той? Има. Нарече ли го Господ? Нарече го. Днес има християни, които не могат да наричат Исус Господ. Не могат. Аз съм ги молил, канил, кажи ми, наречи. Не може. Един пастир, той беше свещеник, първо постана пастир, пред вратите на Конгрешанската църква, говореше нещо и аз го попитах
Кой е твоя спасител? Исус Христос или той оправдаваше прелюбодейството и казваше, че прелюбодейството не е кой знае какъв грях. Соломон кой е знал при една блудница и после вземал портите на филистимския град и ги изкарал горе на хълма и Святия Дух не бил го напуснал. И аз го попитах, кой е твоя спасител? Самсон или Исус? И той се обърна към мен и каза, моя спасител е и... И към и нищо не значи. Не можа да каже Исус. Други не могат да наречат Исус Господ. Ние виждате, когато ги питам да повторят едно изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. Те казват, кръвта на Исус ме очиства, кръвта на Христос ме очиства, но прескачат Господ. Не могат да наречат Исус Господ. Какво означава това? Означава, че вярват, но не както трябва. Едни вярват, ама не са приели Святия Дух, защото не може без Святия Дух да наречем Исус Господ. И той е сега в Артимей, нали, казва, Господи, помилвай. Значи той го е приел за Господ и Спасител. Един ден дойдоха от Монтана една група у дома да се молят за техното изцерение и аз ги попитах, накарах ги да повторят, от това всичко е записано. Брат Петко, който е в ЮАР, тогава записваше, както сега брат Христо записва. И аз го питам, пещата, повтори, не мога. И тогава го накарах да каже, в името на Отца, Син и Светия Дух, не може. И той казва, ама как е възможно, бе? Аз хода на църква, ама аз вярвам, бе, ама аз вярвам. Не може. И от дума на дума, стигнахме до там, че казвам, аз сега си кажете вие истината. Защо дойдохте тук? Ами чухме, че тук се събирате на молитва, обаче вие вярвате ли в Бога? Не. Ние сме партийни членове. Ние сме комунисти. Хубаво е, има комунисти, които вярват. Ето аз познавам генерали, които вярват в Бога. А защо избрахте да бъдете членове на партията? Защото партията ми даде апартамент и ми даде кола. Къде работиш? В Кремиковци. Значи Кремиковци ти взема здравето и ти даде апартамент и кола. А сега кой ще ти даде здраве? Еми дошли сме да се помолите. Еми ние ще се помолим, ама трябва да приемете Исус, че е Господ. Еми отде да знаем дали е Господ? Еми ето ви едно Евангелие, четете и ако го повярвате, това е вярата. Защото много хора мислят, че вярата е да палиме свещи, дали да се кланяме под 50 поклона, да ходиме, да станеме хаджи, дали да обикаляме манастирите, да идеме до Израел и така нататък. Вярата е да вярваме на това, което пише тука. Твоето слово, казва цар Давид, е подпечатено. С кого е подпечатено? С кръвта на Исус. Словото Божие е подпечатено с печата. И това печат е всеки, който призовава името Господне да отстъпи от всяка неправда. Това е печата. И какво стана? Прогледай, твоята вяра те и цари. Ние сега не е лесно на нас. Ето така, нали, Исус, ако дойде сега Исус, ама ако Исус дойде в някакъв образ, ето не го познаваме от иконите, от картините, не знам дали ще му повярваме. А той тръгна след него и славеше Бога. И всички люди, като видяха това, въздадоха хвала на Бога. Прославя ли се Бог в изцерената? Прославя се. Ето. Бог се прослави с изцеренето на този човек. Как някой проповядник каза, след написване на Библията няма нужда от изцерение, няма нужда от чудеса. Има нужда от чудеса, има нужда от изцерение, за да се прославя Бог. А не да се прославят човеците, разбира се. И така, ние ще се молиме сега и нека да бъдем като тая вдовица,
и като тоя сляп човек Бартимей. Исусе, сине Давидов, помилуй. Въздай ми правото, въздай ми правото, Господи, да престане тоя нечестивец да ме тормози. Да престане тоя зъл дух да тормози сина ми, дъщеря ми и така нататък. Да престане да ги тормози. Ето тук ние ще се молим за сестра Розалия. Сестра Розалия. Да престане тоя нечестивец да тормози дъщеря й. Дъщеря й. Кристина. Да престане врага. Въздай ми правото. Добре, сега, нали, тия хора ми се обадиха, сестра Розалия, да се молим също за тази пълничката Ели, Ели, нали, там нека не седа назад, има проблем, сега е по-добре, помирени са малко с баща й, нейната майка има проблем, има някакво заболяване на белия дроб, то е нек. Казаха го, но нали, раково образование на белия дроб, което е някакво специално, но пак е карцином. Тя е малко по-добре майка, но духовно е много бодра. Не се страхува, че може да умре, но Господ може да изцери, но не може да има война в дома и Господ да действа там. Дъщерята трябва да се смири. Да се смири. Бог дава на смирените благодат. Не може тя да посяга на баща си и майка си и да иска благословение. Защото Бог си пази словото. Който посегне да удари баща или майка, смърт. Наказание за смърт. Който похули баща или майка, смърт. И затова нашия народ страда, защото масово младежите, тинейджерите обиждат родителите си, ругаят ги, мурука, муручката, какво е това? Хула на майката и на бащата. Стария, старата, страшно ли е да се нарече мамо и тате, толкова страшно? Дори някои, като четат Словото Божие, никого не нарича и отец и те ги е страх да нарече баща си и татко. Защото криво разбират това писание. Добре, предлагайте вашите нужди. Кажи, сестра Галя. Ако е възможно да се помолите за мен едно възпаление на дихателната пътища от доста време, то затихне, то се обостри, сега так се обостри. Себастан, пак. Това е на дъщерята. На мен? На тебе. Трябва отпред да излежда, се молим. В Мизия се надига бунт. Къде? Защото в Мизия се надига бунт, защото парите не са отишли къде трябва. Нали, малко хората не помагат толкова и не искат да правят оценка на имуществото и просто един вика ще фана тоягата и ще бия наред това, който гласува на избори. Нищо няма да направи, само ще... А те им предлагат фургоните, не искат да живеят в фургони, а фургоните са абсолютно оборудвани. Еми, какво да... Това хора, вярващи ли са? Може и да вземе той ягата. Ама вярващи не ги предлага, защото в нас не чуш, мога да чакват и ще бъде вярващи. Ами така ще бъде, фургони ще бъде, па да благодарят, че има и фургони, защото има хора, които и на фургони... Нема и фургони за теб. Но, какво да правим сега? Не мога да се занимавате, брат Христо е прав тук. Ние се молиме за църквата. За хората, които са в църквата. Да ни се отдаде правото. Ако некои от тях поиска да се молиме, ние се молим. Но ако не иска, не трябва да се молим. Сега... Толкова много неща им се дадаха, че... Еми, това е положението. Какво им се дава? Сега ние се... Тук Цецка постоянно повтаря да се молиме за Антоанет, обаче той сега се е разсредил на майка си и казал, престанете да ме коментирате там на Боли на Глад.
Престанете, тя предлага да се молиме за мен. Няма да се моли. Молихме се един път, два пъти, пет пъти, десет пъти и какво се казваше? Няма работа да става жена. Не, отговорът е не. И сега, като до тука, нема само с него да се занима. Той като си навира глава и иска там да се жени за нея, да се жени. Това не е наша работа повече. Защото влизаме в грях. Ставаме, занимаваме се с чародейство. Ами ако па Бог иска да се ожени за тая жена, какво като е Ромка? Ромка може па тя да го държи здраво и да опази вярата по този начин. Е, аз вярвам на тия откровения, където се казва, не, не е за него. Но той като не вярва, аз я разбирам, майка е, нали? Тя е майка, иска мъже, сина и да не сбърка, да не се подплъзне. Ама един път, два пъти само с това ли се занимава? Добре. Казвайте нуждите, брати. Този превод пише, тук ти го чете и така ме насърчи, че пише, отдай правото. Обаче аз някак се нямам уверен, че имам някакво право, в това превод пише, защити. И аз на основание Лука, и е бави се мога, Господи, защити ме, от тия нечестиви човеци, които искат да ме ограбят. Аз съм бил грабител, обаче сега покаявам се, не искам повече и ме защити от тях. Защото и аз на моя балкон имам пуклите 200 кой и се сещам, че аз купвах викел, ама има някой викел, който май не е купен, не май е краден, не знам как да е при мене. И сега имам две пукнати стъпа, не от грабушка, а от друго стъпа. От друго, не от това. Но е сега изповяваме и казваме Господи, прости ни и да не повече да няма място лукавя в живота ни, за да не бъдем, да не страдаме. Освен тия неща, само маркирам. Седемте области се остават. Господ ми знае. И добавям сестра Гинка. На нея и брат наши всъщност племенник е починал. И моли да се молим за утешение на близки. На родителите. Сега, не сега попитах, вярвам ли тия. Вярваш ли ли сега? Тя вярва, ума и вярва, децата и вярва. Но брати там, нали на брати дете? Така разбрах. Да. Дали те вярват, не знам, но пак Господ може да го утеши и него. Нали? Такъв смисъл за утешение може да се молим. Но когато един човек не вярва, няма да стане изцелението, ако човека не повярва. Защото изцелението става чрез вяра. Чрез вяра. Ще се молиме пак на Димчо за баба му. Нали, тук ни казаха, че тя не вярва, че тя е атеистка, но когато отидахме при нея, се оказа, че тя си вярва. Жената си вярва и както се помна, аз на Бога уповавам и казва, тия дни си мислих, защо не дойде някой човек тук да се помоли за мен. И ето вие идвате сега да се помолите за мен. И Господа да е стайко. Да се помолим за жената, от която моя племенник има дете, Бог да я докосне и нея, и детето, и Самуел да преживее покаянието, да предадат живота си на Бога. Амин. И към мен да покаже Бога, да ми изликува сърцето и прощаща. И прощаща сърцето. Добре, за Милена. За Милена, да, аз не знам дали е правилно или не да се молим за нея. Да. Вие сега, когато става въпрос, вие сте едно тяло с нея. Да. Ще се молиме и ти се молиш. Мола се сутрин, вечер се мола непрекъснато. Господ да я... Мислите си се мола, се докосне. Да я докосне. И добре, да се молим. А, извинай, за твоя дом. И за моя дом, да. Тук е за духовна защита и дъщеря. Мир. Да има в твоя дом, радост да има в твоя дом, здраве да има и вяра. И вяра да има. И вяра. Добре, сестра Станка ти. Сестра Станка беше, нали? Добре, а друг? Няма. Политиците плашат да свалим държавата през януари. А е, Панчо, остави ги тия политици. Не се цапай тия.
Господ ще промисли. Нормално е да лъжат и да мажат политиците. И като ги слушате, почваме да разпространяваме лъжи. Това ще стане, това ще стане, а то не стане и ние сме съучастници в тия лъжи. Нали? Аз не им вярвам. Ти им вярваш. Това е, че трябва да се изтегнат още 5 милиарда долга. Да имат на харчик да крадат. Това е цялата работа. Кажи. Има слово, което пише: молете се за всички човеци, за царе и за всички, които са високо поставени. Да бъдем тих и спокоен живот. Ама брат, как да не пише как да се молим? Точно това е. Знаеш, сега да види как се молим. Господи, всички кръци и разбойници, измети ги от държавата. Така се моли, че ти псалмите ще видиш. Измети ги, Господи, кръците и разбойници. Аз съм много така, минавам по край, там казвам: Господи, влез в това народно събрание и направи това, което е най-доброто за страната ни. Не знам какво е най-доброто. Влез при президента, влез в Министерския съвет и направи това, което е най-добро. За спасение и за милост към България. Така го разбирам, до тук само вярвам. Предаваме ги в ръцете на Бога. Амин. Управници, царе, кметове. Сега чувам, нали, там, че нали, много пари са дадени от Европейския съюз и нищо не е освоено и тия пари се върнат. Нали, дадено по екология, по не знам какви. И верно, аз в моето село заведох там едни специалисти по екология. Говориха два часа и нищо не направиха, отидоха си и тия хора казват: ми парите, ако не ги освоим, се връщат в Европейския и народа, а водата в долу Камарци е варовита. Аз си варя в едно канче такова от алпака, нали, шипки или чай, нещо, побеляло е. Какво значи това? Водата е варовита. Хората казват, като вълне дъжд и водата става мътна. Значи дъжда влиза вътре и става. И сега хората искат да помогнат, дават пари, не им се занимава на нашите управници. Защо се занимават да строят пречиствателни станции, да се разправят с работници, с това, с това, като може да си свиркат, да си въртат синджирчето и да викат: имам да взимам, нямам да давам, и да си взимат заплатите, и това е положение. Това е на мене, това са ми казвали там долу Камарци, бившите комунисти, ЕБЛА, са ни един кмет, хората те уважават, че си въртиш, вика, синджирчето, имам да взимам, нямам да давам, и си взимаш една пенсия, и си взимаш една заплата и си свиркаш. Не мога това да го направя. Не мога да го направя. Ще обещаваш. И сега, какво да обещавам? Всичко. Е, как всичко? Абе, какво ти дойде, но обещаваш. И после като не го изпълнят, пак обещаваш. Пак обещаваш. И хората само им обещаваш и те ти вярват. Ама до някъде вярват хората. Не вярват вече и нашия народ се обезвери. И вече на тия велики обещания. Да, пак има да повярват, но това е положението. Но да се молим, защото всичко зависи от Господ. От Бог зависи. Той поставя царе, така казва пророк Даниил. Бог поставя царе, Бог сваля царе. Бог поставя управници, Бог сваля управници. Той. Ама защо, Господи, ни ги даваш тия? Защото ако не бех, че ни ги дал, щехме да роптаем. Аз съм свидетел, когато за царя Симеон. Народа от Плиска до Орлов мост. И сестра, това беше тая, от Райна. Къде си бе, Петре? На Камарци съм. Е, ти не знаеш какво става тук. Преврат бе, какво бе? Абе, народа си иска цара, бе. И вика, тук искаме си цара. Викам, аз вече видех какво ще ни докара цара. Видех един тир, с салами, плодове, зеленчуци, много красив тир. Обаче Бог ме дигнава въздуха така и погледнах вътре, празни щайки. Празни щайки. 800 дни, до там я докарах. Това е. И сега нямам нищо против самата личност, самия човек, кой
Сега е нещастен човек, защото сина му е в кома. Най-големият му син, а дъщеря му берела душа, така пишат повести, че тя е болна. Нали, некъде там в... Нали, се ожени за къл Марокко или къде? Ама почнаха да му взимат имотите. А? Един по един. Еми, взимат му имоти, защото нещо имало далавери, не имало, не е било както трябва. Почни сега ти работи. Страх от Бога е начало на мъдростта. Страх от Бога, но от Бога. Нали? И да оставим ръцете на Бога, управлението на България, а църквата да си стъпи на краката и тогава нещата се променят. Ако ние се молиме както трябва за България, ако народа се промени и почне да вика към Бога, Бог променя неща. Той, Той. Аз знам, че има хора, които че не е верно. Илюминатите променят нещата, евреите променят нещата, тия променят. И евреите страдат, и илюминати страдат, и те умират, и те боледуват. Е сега, миналия вторник имаше тук една стара Елена, която беше от Кипър. Тя ме заведе в един дом на такива хора, богаташи, но болни. През цялото време тази жена плачеше. През цялото време ревеше и плаче. Защото и тя е болна, дъщеря е болна, внука е болен, страдат. Да, плезнахме в един хол, колко по-големо той е салон. Само, че е по-дълъг. Нали? Това е холе. Къщата им е 600 квадрата. Живее в апартамент 600 квадрата. Правете му сме. Богати хора. Обаче, не ги е отминало нещата. Докър, че парите им много. Нали? Те от дедите и там и баща и са били в Америка и са натрупали пари и са закупили тия неща, но плачат, реват. Богатството не им помага. Затова не им завиждайте. Е, тия са такива, уния са масони, тия люминати, уния комунисти, тия това. Тия бандити, ето това човек сега от Ботев град, нали, гръмнаха го. А там хората всички говорят за него, че е свесен човек, добър, съвестен. Защо? Бог допусти. Не знаем. Не знаем. Но Бог е против проливане на невинна кръв. Защото такава кръв, трепани по улиците, Бог я чита за невинна, защото не е минал пред съда, никой не го осъдя. Всеки човек има право на защита, да се защити пред съда. А те го трепат по улиците и тая кръв вика към Бога за отмъщение. И после идват шамарите върху соя, ама защо, Господи, защо? Защо? И аз казах защо и Господ ми каза, е защо? Защото по улиците на София е пролята невинна кръв. И тя вика към Бога за отмъщение. За това. Това е причина, нищо друго. Добре, да се молиме, че времето минава. Който може, да коленичи. Редното е, поне в молитвеното събрание, да коленичи. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи, наистина, като дойдеш, ще намериш лекара. Ето колко малко сме в това събрание, но ние вярваме, че Ти си посред нас. Защото си ни обещал, че двама и трима само да сме, пак ще си между нас. И затова Те молиме, Господи, да ни помогнеш да се държим здраво за Твоето Слово. Да го четеме и да го живееме. Господи, ние Те молиме за тези души, които беха предложени на това място. Молиме Те за сестра Галина и Церигърлата. Премахни болките и смущенията в гърло. Болестни души в името на Исус, напусни тялото на сестра Галина. Вън! В името на Исус! Тя има право на здраве в името на Исус. Тя е Божия чадо, дъщеря на живия Бог. И Ти нямаш глад и дял над нея, болести душе. Отче святи и праведни, Ти си съдията на вселената
за предтина тоя болестен дух да смущава сестра Галин. Моля те и за моята сестра. Дълго време тя има някакъв проблем с гърлото, кашля, особено сутрин, като се събуди, това е нечестив дух да напусне и нейното тяло и да отиде там, където ти ще му определил място, защото ти си умрял за греховете им, ако има други сестри и брата с такъв проблем. Господи, отдай им правото, дай им тая възможност да бъдат здрави, да дишат спокойно, слава Тебе, благодариме Ти. Господи, молиме Те за бабата на брат Димчо, Димка. Моля Те, Господи, смамри този дух на диабет да напусне панкреаса и кръвоносната система и крака й. И крака й да зарасне и тя да се изправи. И макар да е на възраст, доведи я тук да свидетелства, Господи, както някоя сестра Павлина. 97 и 6 месеца и ти изцели и тя дойде на свидетелства. Сега Димка е на 96. Моля Те, Господи, изцелия да дойде на свидетелство, че Ти си жив, жив, възкръснал Бог и че вчера, днес и вовеки Ти си същия. Амин. Молиме Те, Господи, да благословиш брат Иван и сестра Мария. Молиме Те, Ти знаеш, че там има война. Отдай правото. Отдай правото, Господи, да бъдат смъмрени тия нечестивци, които атакуват техния син Тервел. Развържи го, отводи го и цели го и помилвай го. Господи, смили се за него, слава Тебе. Молиме Те, Исусе, за Милена, Ти знаеш къде е. Нения съпруг е изисква, защото те с нея са едно тяло. Той има право над нейното тяло и затова ние се присъединяваме към него и те молиме, помогни там, където е, да се опомни, да се свести. Развържи я и освободи от този гуру, който я мами и я лъже от тия буддисти. Развържи я да види истината, че те ще я заведат в блатото. Молиме Те, говори на сън в нощно видение. Господи, смили се за това семейство, помилуй това семейство. Молиме Те, Господи, за Тошка, изцели белия дроб, изгори раковите образования. Милост за Ели, Господи, помилвай я, освободи я и помилвай я. Молиме Те, Господи, за Вяра. Има някакво смущение, някакъв тормоз в нея, някакъв дух я мъчи. И тя не може да сподели и да го обясни нито на мен, нито на майка. Ние те молиме за тази сестра. Развържи я, защото аз съм уверен, че това е демон, който я разиграва и я мъчи. Развържи вяра, Господи, освободи я. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестра Розалия, мир да е в този дом. Господи, това е едно нещастно семейство, тероризирано и измъчвано чрез сините на тъмнината, в които действат от дъщеря и Кристина. Развържи дъщеря и освободи дъщеря от този нечестивец. Мир и радост дай, Господи. Молиме Те, милост за Петя, Господи. Милост за това дете, Господи. Вложи в сърцето им, Господи, вяра, надежда и упование в Тебе, Исусе. Да се хвърли към Теб с цялата си душа, с всичките си сили и всичкия си разум и Ти си мощен и силен да извършиш чудо в нейния живот. Изцери окото, ето Ти изцери Вартимей и той проблема. Изцери очите на Петя, Господи, помилвай я. Молиме Те и за Йорданка, която има проблеми с зрението и операцията не е много сполучлива. Молиме Те да се възстанови зрението на Йорданка и да се прослави името на живия Бог. Помилвай ни, благослови ни, Господи, молиме Те за дома на сестрата, да настане мир и радост в този дом и целият дом да бъде Твой дом, свят дом. Помилвай ги, Господи, благослови ги, слава на бъде името Ти. Милост за
брат Христо и тия седем области в неговия живот. Господи, разреши проблемите му. Разреши проблемите му. Господи, помилувай го. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти, се величаваме, свято Троице, един Бог в три лица. Милост за България, милост за народа ни, Господи. Умръзна на твой народ да слуша клевети, лъжи и компромати. Моля те, разкривай всеки фалшив компромат да бъде разкриван, за да настане страх на тия, които са се научили да лъжат и да мамят хората. Милост за нашите братя в Кипър, милост за нашите брати и сестри в чужбина, милост за Израел, Господи, да спре това кръвопролитие и тия амбиции на това Хамас, Господи. Разби ги, разруши ги, Господи, да не страдат деца, старци, баби, Господи, Сине Давидов, моля те и за Украина, за Русия, не допускай да хладне война между тях. Защото всички, които желаят войната, не са ти угодни. Тие, които търсят мира, те са твоите синове и дъщери. И затова те молиме да дадеш мир в Украина и мир в Русия, мир в Израел. Мир в Сирия, Господи, избити са твои чада там, изклани са твои синове. Да настане мир в Сирия, Господи, и защити синовете и дъщерите си. Сине Давидов, смили се за нас. Опази домовете ни от крадци, разбойници и грабители. Разкривай грабителите и изобличавай ги. Господи, моля те, отново и отново на сестра Марта. Всеки ден се обажда. Милост, Господи, за Николай. Подари му спасително покаяние. Милост и за тия брати и сестри, които искат да създадат семейства, ти въвеждаш в дом самотните, моля те, събери ги, Господи, да се зарадваме в... заедно с тяхната радост, както си казал, че приятелите на младоженеца се радват твърде много заедно с него, така да се радваме и с тия младоженци. Господи, нека бъде Твоята воля в техния живот, помилувай ни, смили се за нас. Моля те за всички уния, които ги няма тук на това място. Благослови брат Димчо и Евгений, пази ги там в работата от лъже братя, лъже Христи. И всички подобни наши брати и сестри, където имат проблеми в предприятията, в училищата, в болниците, защити ги, Господи, опази ги, слава да бъде името ти, благодариме ти. Господи на сините, благодариме ти, слава Тебе, алилуя. Алилуя, слава Тебе, Господи. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Поклон на името ти, свято Троице, един Бог в три лица, слава Тебе. Слава ще ти, поклон на името ти, амин. Ако нещо иска да ти помоли, Боже. Тези военни тръби се чуда сега това е Аско, не двоен Аско, така не върви. Както и вие, че така беше вертикално, хоризонтално, мених паспорта по Аско. Двойни тръби, двоен Аско, черните тръби. Ама оттам нищо не излиза демек, двигател не работи. Ама двигател не работи. Да, защото не излиза дим, но те са по-черни, не знаеш, че аз по кубито е черен. Но е твой тръби, като пуска чистене. Аз съм тази има такива двойни. Абе, като тая чисте пушка, но си е аз. Да не се тормозна, трябва да се молна за противниците. За, за сестрати. Да. Значи виждаме една въртележка от Луна парк, има едни въртележки с по една седалка, които така обикалят и се въртат.
Ами нещо я съблазнава света. Какво е съблазнава света? Политик. Гледа телевизията и мисля, а ти знаеш, това е един, кой си казал, бе, лъжи ли се, те устри. Ама по-не каза, бе, остави го и това, не се занимай с тебе, не ги вервай. Ама не, не, това обещава, това е моя обещава, нали Марко Николин. За Тервел и за Йорданка женитба. Трябва да са жената на Страмария не дава. Нали Страмария? Трябва. Узаконяване. Аз не съм ги спрявал да не се женят, но ще им вземат и на двамата пенсията и остават без хляб. Защото са пенсионери и двамата пенсията. Ама имате, ако не са добре, как пенсията си им... Не. Не ли? Виждам младоженец и младоженка в черен костюм, бяла рокля. Ами пък Господ па може да ги... Младоженец и младоженка в черен костюм, бяла рокля. И за Петя. Значи за Петя виждам едно малко момиченце с розова поличка и с розов венец от цветя на главата. Малко, може би 3-4 годишно момиченце. Не знам какво ще рече. Ето да гледа малко по-розово на живота. Да не се отчаива. Нали така? Да. Тя гледа по-мрачно. Тя гледа и да вярва, и до плана на Бога. Вартимей, въобще не виждаш. Господ ми цели, тя отчето Господ може да ми цели. Така, друго има ли? Няма. Ми да се помолим с Отче наш. Господи и Спасителю наш, благодарим Ти, че ни научи да се молим и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщ. Дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата му в България, Амин. И с църквата на Господ Иисус Христос в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин. Така, до събота.